Тук най-вероятно също ще има нови посетители. Този капан го служих преди 2 дни. В този също има, обаче не е... Това са само разузнавачи. Тук фанах един рояк и на неговото място служих празен съндък. Пак има разузнавачи. Чакаме го. Чакаме го. Тук също ще има най-вероятно попълнение, да.